се радвам да се запознавам. За първа година сме толкова много. Знаете, че до сега винаги мобилностите бяха с по три училища. Тази година за първи път и двете мобилности събират колеги от четирите училища. Здравейте, колеги, скъпи гости, скъпи ученици, добре дошли в Бургас, в гимназия за романски езици. Когато нашите учители, ученици и млади колеги се върнаха, бяха много впечатлени и веднага казаха: вие ако знаете там какви неща стават, какви дейности се развиват, каква база има модерна в тези училища. Съжалявам, че не бях там, за да видя това, което сте им показали, но ви уверявам, че те ми преразказаха и разбрах, че това, което са видели и срещите, които са направили, са били полезни за тях. Бих казала, че училището в национален мащаб е едно от най-разпознаваемите, така както се изразяват сега много от хората, които говорят за образование, по това, че има много образователни проекти европейски. Наистина много. От 1999 година сме започнали нашата международна европейска дейност и бих казала и извън Европа, защото сме имали партньори навсякъде и в Канада и в други франкофонски страни. И считам, че това допринася много за развитието на училището, защото мисля, че по този начин, като се срещаме с различни партньори, гледаме и ние да достигнем нещо от тяхното ниво, което трябва да бъде от хубавите практики, добрия опит. Работим много с колегите ми, са много добри професионалисти по отношение на информатиката, на ресурсите, на внедряване на всякакви ресурси в всички дисциплини. Бих казала, вие ще имате възможност да видите и по езикови, и по неезикови дисциплини, като моето внимание лично като директор по дълги години назад е било насочено по-скоро към развиването, разбира се, на всички дисциплини в училище, но и тяхното преподаване на чужди език. Много съм радостна, че сте тук. Приветствам колегите ми директори, които дойдоха, за да се срещнем. Учителите, които са тук, и най-вече учениците, защото знам, че за тях това ще бъде един опит, който и един спомен, който ще им остане от срещата с нашите ученици. Надяваме се да ви хареса простора в Бургас. Като много голяма част от моите колеги и част от тези, които са в нас също, са завършили нашата гимназия. И за тях е кауза, начин на живот и мисия да бъдат свързани с тази. Затова ние вземем при сърце всичко, което правим, да учим с училището, обичаме нашите ученици страшно много. Искаме да бъдат такива, като винаги са били учениците, завършващи за гимназия, професор доктор Сенбакар. Хора с знания и самочувствие, които имат и добра форма на ценностна система. През последните години ние поставихме един акцент върху усъвременяване на методиката на преподаване чрез интегрирането на дигитални технологии в учебния процес и не само на дигитални технологии, но цяло новите образователни технологии. Вторият ни акцент беше въвеждане на обучение по предприемачество, като успяхме да трансформираме вече съществуващи клубове по предприемачество в училището, господин Бернар Байкова, нашия преподавател по предприемачество, главен двигател на развитието на тази дисциплина. Казвам се Димитър Делев, заместник директор по учебна дейност в профилирана езикова гимназия, доктор Иван Мудоров, Димитър Пен. Вие казахте, вие сте едно от най-старите, нали тук? Ние пък сме най-младото в Хасковска област. Най-младото? Да. Значи гимназия, която е създадена през 1993. До година ще правим 30 години, но това не значи, че нямаме добри постижения. За тези 29 години много наши възпитаници са завършили престижни университети и най-радостното е, че се прибират в
нашата община да продължат да работят. Девиза на гимназията е можем, знаем, можем и творим. Всички сме приятели. Това е част от химна на гимназията, който е по текст и музика на една наша бивша ученичка. Сега ще ви пусна едно клипче, което е дело на наши ученици, които са с профил информационни. Профилиращ предмет информационни. Че приятели, тъй доктор Иван Богов е младо училище за ИЧ от Сладиен традиции в образованието. Thank you.